В очакване е кога ще бъде връчен втория мандат за съставяне на правителство. Президентът призова за редовен кабинет. Според него на този етап е несериозно да се говори за служебно правителство. А според премиера в оставка, президентът нарочно се бави. Посвети ОНА започва, вижте и другите теми от съботния ден. Тежък инцидент преди старта на планинското рали край Благоевград. На тренировката днес при удар в стена загина състезател. Започва вакциниране на работещите по морето. Поставих условие, че който иска да работи с нас, нашите хотели, трябва да бъде вакциниран. Виждали ли сте риба на сухо? Същото е с хората, които остават без кислород. Недостиг на ваксини, болнични легла и бутилки с кислород в Индия, страната се превърна в най-голямото COVID огнище в света. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. В събота на Лазаров ден. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Президентът Румен Радев обяви, че е несериозно да се говори за служебно правителство, докато тече процедура по съставяне на кабинет. Държавният глава обаче не каза кога ще връчи мандата на втората партия Има такъв народ. Радев призова да бъде съставен редовен кабинет. С голяма подкрепа президентът днес даде началото на кампания за възраждане на българската гора в плана планина край София. Скоро. Така президента отговори на въпроса кога ще връчи мандат за съставяне на правителство на Има такъв народ. Няма определен срок в Конституцията между първи и втори мандат. Виждате, че парламентът заработи енергично. Разглеждат се важни законопроекти. Българите очакват решения, които да бъдат взети от този парламент. Така че трябва да му дадем шанс да свърши полезна работа, за каквато има вече сериозни заявки. Сред тях, според президента, са изборния кодекс и антикризисните мерки. Не трябва да губим надежда, трябва да ясно да заявим нашите очаквания да бъде съставено редовно правителство. За трети мандат президента заяви, че е рано да се говори. Не посочи името и на третата политическа сила, на която евентуално би връчил проучвателен мандат, ако от партията на Слави Трифонов не успеят да съставят правителство. Румен Радев призова кабинета и парламента да приемат актуализация на бюджета. Защото ще бъде крайно безотговорно към милионите български пенсионери, към трудещите се, към хиляди фирми, изправени пред фалит, да се окажат без подкрепа, точно когато имат най-голяма нужда. Несериозно е да се говори за служебно правителство сега, не е ясно и дали нови избори ще произведат по-стабилна политическа конфигурация в парламента, според Радев, който призова партиите да се обединят около ясни принципи и приоритети. Ясна ценностна рамка, защото една безпринципна коалиция може да задълбочи кризата от друга страна. Парламента започва да намира верен тон, смята Радев. Предизборните страсти се оталожват и това е един добър сигнал. Имаме нужда от решителни промени. Имаме нужда те да бъдат вършени изцяло според очакванията на българите, не според егоистични виждания на отделните партии. Президента коментира и шпионските скандали у нас и в Чехия. Време е българското правителство да осъзнае своята отговорност по тези скандали. Ние имаме дълбок пробив в персоналната сигурност. И тук има отговорност на службите и органите, които са на пряко подчинение на Министерския съвет и лично на министър-председателя. Румен Радев, ученици и доброволци засадиха 350 брезички на плана планина край София. Така дадоха начало на инициативата да засадим дърво, да възродим българската гора. А според премиера в оставка и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов, президентът се бави с връчването на втория мандат. Той прехвърли отговорността за следващите избори на Слави Трифонов заради бързането с изборните поправки. Според Борисов, президентът нарочно се бави и не казва кога ще връчи мандата за съставяне на кабинет на Има такъв народ. Той се учудва защо Румен Радев е настоявал бързо да върнат мандата. Защо толкова настояваха бързо да върнем мандата? Ние се наложи вчера в 7.30 да прави изпълнителна комисия, за да вземе решение в 9.30 да го върнем, за да може той да използва деня да даде мандата на втората партия, която да ни
обяви вече един месец след изборите кой ще е премиер и кои са министрите. Борисов коментира бързането с поправките в изборните правила с думите, че нито една партия или партии, които са се захванали първо с изборния кодекс, не са успели. Който нож вади, от нож умре. Така е казал народа, българския народ. Само че нашия приятел, депутата Трифонов, може би не разбра какво му направи. Всички си отхвърлиха своите избирателни закони, включително и ГЕРБ. Умно постъпите. Подло, но умно. Подкрепихте им всичко. Но вече от днеска нататък или от второто четене, депутата, председател на партията, Слави Трифонов носи цялата отговорност, цялата, за провелените следващи избори. Борисов каза, че ще напомня всеки ден на Трифонов, че въвеждането на гласуване по пощата може да доведе до касиране на изборите, както е станало в Австрия. Коментира, че не е лесно в политиката. Нека да дойде Слави срещу мен и да си говорим за политика. Ще се чувства по същия начин, както аз, ако ме вкарат в неговото шоу и ми дадат микрофона да запея песен. Ще пея, но не е като него. Премиерът поставка направи забележка на своите, че са поискали оставката на Майя Манолова заради нахлуването в Булгартрансгаз. Тя трябва да говори ежедневно, ежеминутно. Тя трябва да та истерия да продължава. Искат, има комисия. Говориме за правова държава. Изпратят писмо. Бойко Борисов упрекна държавния глава Румен Радев, че все още няма позиция по случая Навални, въпреки че целият свят вече го е направил. Той не се е произнесъл и по шпионските скандали, защото Чехия сега изгони руски дипломати, ама ние седмица преди това, по-предишна седмица, до тук 8. И сега, като знам какво работихме доскоро, сега нарочно не искам да се виждам вече с службите, тази седмица ще има още развитие по тази тема. При разговора си с общински съветници и депутати, Борисов поиска идеите им за дигитална столица. До тук с политиката. Трагичен инцидент на планинско рали край Благоевград. Пилот загина по време на днешните тренировки след удар в стена. Подробностите ще ни разкаже Станислава Христова. Здравей! Здравейте! Заради трагичния инцидент състезание утре няма да има. Да, наистина 50-годишният автомобилен състезател, който е представител на Софийски клуб и е с богат опит, загива днес по време на втория манш от тренировките. По информация на организаторите, той е преминал безпроблемно по трасето, което започва със старт тук от Благоевград и финалът е в село Делвино. Именно на финалът обаче лекият автомобил не спира, завърта се и се удря в стена. И въпреки бързата намеса на медицинските екипи, пилотът загива на място. Следствените органи ще кажат каква е причината. А ето какво каза един от организаторите на състезанието Александър Мановски за това какви според него могат да бъдат причините за трагичния инцидент. Две линейки, две пожарни имаме. Веднага са се явили хората там. Не са могли да му помогнат, защото явно има... Значи вариант е... Ние не можем да гадаваме какво е, но... Или му е станало лошо веднага след финала и завива в дясно. Или техническа причина на автомобила, в смисъл евентуално блокиране на спирачки или нещо от това. Не може да си го обясним, пак ви казвам, следствените органи работят, те ще кажат какво е, но случило се неприятен инцидент. За съжаление, това е такъв спорт, че от време на време взима такива жертви. И към друг инцидент от седмицата, който за щастие се размина без жертви, започна източването на горивото от дерелиралите цистерни на товарния влак между гарите Ветово и Сеново. Първата цистерна е почти прехвърлена. Екипите на компанията Железопътна инфраструктура и на пожарна безопасност ще работят и през нощта. Продължава и разследването на причините, довели до инцидента. Работи се по три основни версии. Цистерните, които са били върху релсите, са изтеглени на безопасно разстояние, обясниха от пожарната. Започна и прехвърлянето на горивото от две от тези, за които има риск от изтичане. Останали са само 4 цистерни, от които трябва да има някакво отношение от наша гледна точка да ги обезопасим. Надяваме се, че до края на деня ще приключи цената цистерна, източването на горивото от цистерната. Другата цистерна предстои да се източи, но тя е по-обезопасената. Сериозен риск има при 3 от цистерните, които са залепени една в друга и при разделянето им може да се получи искра. Дейностите, които ще извършим,
ще бъдат за обезопасяването им чрез първо изтегляне на горивото. След което вътре в тия цистерни ще бъде вкарано пенообразуващо вещество, пяна. Още повече да ги обезопасим. Чак тогава вече ще пристъпим към разделянето. Всичко е организирано тази нощ да се работи, докато не се източат трите цистерни, които са най-рискови. Изясняването на причините за инцидента продължава. Заместник-председателят на Националния борд за разследване на произшествия във въздушния, водния и ЖП транспорт Бойчо Скрубански каза, че се работи по три версии. Най-малко вероятно е превишаване на скоростта от 25 км в час. Скорост превишена няма. Не мисля, че има. След като са били извършвани някакви частични ремонти, трябва да се установи инфраструктурата в какво състояние. И на второ място техническото състояние на вагоните, на вагона, който е дерелирал. Не е ясно кога ще бъде възстановен повреденият железопътен участък. За пътниците по направлението Русе-Каспичан е предвиден обходен маршрут. Тази вечер на летище Варна се очаква да пристигне втора група израелски туристи. По традиция те отсядат в курорта Златни пясъци. Хотелиерите по Северното Черноморие са готови за откриването на сезона на 1 май. Започва и имунизирането на работещите в бранша. Част от ваксините ще бъдат заделени именно за тях. Много хотелиери вече имат изискване към хората, които наемат да са вакцинирани срещу COVID. С още информация от Варна. Нора Бочева. Добър вечер, Нора. Добър вечер. До 28 април всички хотелиери и ресторантьори във Варненска област трябва да представят в регионалната здравна инспекция списъци с имената на заетите в бранша, които искат да се вакцинират. До момента желаещите да се имунизират са около 40% от работещите в сектора. И макар, че от години липсват кадри в туризма, много от хотелиерите и собственици на заведения имат изискване да бъде направена имунизация срещу COVID-19 към хората, които търсят работа в бранша. Още по темата вижте в репортажа, който подготвиха Петя Иванова и операторът Християн Кръстев. Атанас Карагеоргиев е собственик на хотел в курорта Свети Свети Константин и Елена край Варна. Той е категоричен, че чуждестранни туристи по нашето Черноморие няма да има, докато страната ни не бъде призната за безопасна дестинация. С какво можем да ги привлечем? Че сме евтини, това в днешния ден не е актуално изобщо. Никой не го интересува в момента цената. Хората търсят сигурност. В тази обстановка все повече хотелиери предпочитат да наемат служители, които са вакцинирани. Дадах личен пример. Най-напред се вакцинирах аз, после цялото ми семейство. На всички мои бивши служители, които са на борсите, поставих условие, че който иска да работи с нас, нашите хотели, трябва да бъде вакциниран. У нас броят на заразените с COVID-19 продължава да е висок, а вакцинираните са малко. Затова страната ни продължава да бъде в списъка с високорисковите дестинации. За да имаме някакъв туризъм, ние трябва да влезем в зелена зона. Докато не намалим болните, няма как това да се получи. Всички държави около нас, които са ни конкуренти, работят активно по направление на вакцинация на служителите си. Отскоро и ние имаме това като възможност. За да бъде спасен сезонът, активната имунизация трябва да започне веднага. Категорични са от Варненската туристическа камара. Тъй като знаем, че има един месец между първа и втора игла, за да сме максимално предпазени, трябва да започнем сега. Вече има организация и активната вакцинация на работещите в сектора започва в понеделник. Още на 26-ти вече ще получим 6 кутии, говоря за Pfizer, и отделно 12 кутии за хората, работещи в туризма. В момента 20 кабинета работят за вакцинация, т.е. 2000 човека на ден може да се вакцинират спокойно. Областният управител на Варна допълни, че ако интересът към ваксините се увеличи, отново ще бъде отворен денонощният кабинет в града. В почивните дни ще работят и двата вакцинационни кабинета в регионалната здравна инспекция. И още по темата COVID у нас, дифузното разпространение на вируса в страната в момента почти е спряло. Това заяви професор Николай Витанов в студиото на Денят започва с Георги Любенов. Според него обаче ситуацията в 4 области – Видин, Добрич, Кърджали и Ловеч – трябва да се наблюдава с повишено внимание. Вървейки надолу, здравните власти могат да си позволят дори да ослабят мерките, но трябва да внимават, защото всяко ослабване на мерките вкарва някакви допълнителни групи от хора в обхвата на вирус.
Може ли отново да се да тръгнат нагоре случаите? Може. Може ли да спрем това тръгване нагоре? Може, ако се вакцинираме с достатъчно добро темпо. Строги мерки в Гърция в навечерието на Великден. От днес до 6 сутринта на 10 май е забранено придвижването на граждани между различните области в страната. Въпреки това, моловете отварят врати при ограничен брой посетители, които ще имат право да пазаруват в рамките на до 3 часа. Вечерен час от 22 до 5 сутринта влиза в сила в почти цяла Германия. Канцлерът Меркел определи решението като неотложно и призова хората да спазват стриктно ограниченията. А Дисниленд в Париж отвори врати, но като център за вакцинации. Всеки уикенд там ще се поставят около 1000 ваксини. Подобна необичайна функция вече няколко седмици изпълнява и Стад Дю Франс. Съединените щати отмениха ограничението за използването на ваксината на Джонсън и Джонсън. Препаратът ще може отново да се прилага, но с предупреждение за евентуални редки кръвни съсиреци. А в Индия недостиг на ваксини, на болнични легла и на бутилки с кислород. Страната се превърна в най-голямото огнище на пандемията. А броят на новите случаи расте лавинообразно. Изчислява се, че на всеки 4 минути има смъртен случай, свързан с COVID-19. Властите предупредиха, че здравната система е на ръба и призоваха за международна помощ. През изминалата седмица, докато държави от Запада отчетоха напредък с масовите вакцинации, а някои дори оптимистично заявиха, че излизат от третата вълна на пандемията, Индия припомни за страшното лице на вируса. И за това как една цяла държава може да остане без жизнено важни медикаменти. Трети пореден ден на рекорден брой заразени над 350 000 и по един починал от COVID-19 на всеки 4 минути. Единственото по-красноречиво от статистиката са разказите на опечелените роднини. Виждали ли сте риба на сухо? Същото е с хората, които остават без кислород. Не пожелавам на никого да види как любимите му хора буквално се молят за глътка въздух. Близки на починалите обвиняват ръководство на болница в Делхи, че не са съобщили по-рано за липсата на лекарства и кислородни бутилки, с което са причинили смъртта на множество пациенти. Мъжът ми почине от липса на кислород. Те го убиха. Казаха ми, че сърцето му е спряло. Как така над 20 души умират по едно и също време? Властите отправиха призив към съседни държави за спешни доставки на кислород. Първите пристигнали пратки бяха светкавично разграбени. В началото на годината Индия обяви, че скоро пандемията ще е зад гърба и започна износ на ваксини. Днес е най-горещата точка на пандемията, а все повече държави, сред които и България, призовават гражданите си да не пътуват до там. И още от света, беларуският президент Александър Лукашенко ще подпише декрет, позволяващ предаването на властта в страната. Считаният за несменяем през последните 30 години държавен глава на Беларус обмисля при евентуална невъзможност от негова страна да управлява властта да премина в ръцете на съвет, ръководен от премиера. В съседна Русия Москва планира да затвори части от Черно море. Мярката влиза в сила от тази вечер и ще важи до 31 октомври. Чуждестранни военни кораби и държавни плавателни съдове няма да се допускат в три зони около Керченския пролив в района на Крим. От Руското министерство на отбраната посочват, че става дума за руски териториални води и че преминаването през пролива няма да бъде възпрепятствано. НАТО разкритикува решението и призова Москва да осигури свободно корабоплаване и достъп до украинските пристанища. Американският президент Джо Байден официално призна за геноцид убийството на 1,5 милиона арменци в Османската империя през 1915. Това стана в деня, в който Армения отбелязва 106 години от трагедията по време на Първата световна война. Хиляди арменци и официални лица се включиха в възпоменателна церемония в столицата Ереван. Армения настоява за финансови компенсации от страна на Турция за жертвите и депортираните. У нас арменската общност в София и Пловдив също почета годишнината с поклонение и кръводарителска акция. Моммаваре, харваштахат, оф хайорти.
Така звучи болката на арменския народ, когато си спомня за събитията от преди малко повече от век. В градина Ереван в центъра на столицата се събраха десетки хора, за да почетат паметта на загиналите арменци. Преди 106 години на този ден бяха арестувани, депортирани и изпратени в Анадолската пустош и след това убити над 600 арменски интелигенти, цялата арменска блестяща мисъл. Това действие от страна на историците се определя като умишлено извършено престъпление, т.е. като геноцид. През следващите 7-8 години арменците изгубиха и своите исторически земи. Общността благодари и на българския народ, приел пристигналите арменци. Приемам величието като достоинство, с което приемаш превратностите на историческата си съдба. В този смисъл български и арменския народ са велики. А в Пловдив избраха да почетат паметта на загиналите с кръводарителска акция. Символично решихме, че при толкова много пролята кръв, ние сега това, което може да направим, е да ги почетем тези жертви, като ние дарим нашата кръв, за да спасим човешки живот. Организаторите на кръводарителската акция призоваха всеки, който има възможност да подкрепи инициативата. Метрото в София вече стига до квартал Горна баня. От днес работят 4 нови метростанции от третата линия. Новата отсечка започва от квартал Красно село, минава през Овча купел и достига около Връстното шосе. Пътуването до центъра на града отнема 12 минути. Метролинията има директна връзка с новоизградената ЖП спирка в Горна баня по линията София-Перник. Очаква се 50 000 души дневно да използват станциите. Метромрежата в София вече надминава 52 км, а станциите са 47. Десетки граждани посетиха метростанциите днес и се снимаха за спомен. Много съм щастлива, че днес вече и ние в Овча купел имаме метро, което е прекрасно. Просто да ни е честито. Да ни покажете каква снимка направихте. Тук как изглежда. И това е. За спомен. Да. От първия ден на метрото. Не очаквах толкова голямо и красиво да бъде. Много ми хареса. Реално метрото променя кварталите, променя града ни и това се вижда много ясно в район Овча купел. Освен новите 4 станции и 4 км метро, тук обновихме изцяло почти всички големи булеварди. Те са с нов тип автоматика, с перонни преградни врати, които предпазват пътниците от влаковите, от релсовите пътища срещу инциденти. Самото управление на метрото е съвсем друго поколение. То е с така наречен, аз му казвам, подземен GPS. Т.е. местоположението на влака до сантиметра се фиксира от системата и съответно има автоматика, която регулира скоростта на влаковите. Днес рожден ден празнува голямата звезда на България Лили Иванова. По случай празника БНТ подарява на своите зрители уикенд с песните на Лили Иванова. В рамките на 2 дни в ефира звучат над 50 песни в нейно изпълнение. Само малка частица от творчеството на певицата, която е и българският изпълнител с най-голям архив в Златния фонд на БНТ. И утре от 19 музикалното пътешествие в над 60 годишната история на телевизията по снимачни площадки, студия, концертни зали, емблематични фестивали и пълни и забавни програми продължава. В Лос-Анджелис тече финалната подготовка за голямата вечер на Оскарите. 93-та церемония ще се проведе в неделя вечерта при спазване на противоепидемичните мерки. Основните прояви ще се в зданието на гара Union Station, където ще се съберат номинираните, а в Dolby Theater ще има изпълнение на живо. В специалното ни студио Оскарите, надежди и победи ще съберем най-интересните моменти от събитието на сцената и зад кулисите. Гледайте го онлайн във Facebook и YouTube канала на БНТ и на bntnews.bg от 18.30 на 26 април.
Към космоса сега. Космическата капсула Crew Dragon на частната компания SpaceX с 4 члена на екипаж се скачи успешно с Международната космическа станция. Там новодошлите получиха топъл прием от колегите си. С капсулата пристигнаха двама астронавти на НАСА и по един представител на космическите програми на Япония и Европейската космическа агенция. Стартът беше ден по-рано от космическия център Кенеди. Скачването на капсулата Endeavour с Международната космическа станция започна на 424 км над Индийския океан. Десетина минути по-късно се задейства свързващия механизъм с 12 ключалки. Връзката между капсулата и станцията беше напълнена с въздух, което направи възможно отварянето на люковете. Така американците Шейн Кимброу и Меган Маккартър, японецът Акихико Тушиде и французина Тома Песке се присъединиха към 70 си колеги на борда на станцията. Това е трети пилотиран космически полет в рамките на публично-частното партньорство на НАСА и SpaceX. Четиримата новодошли са втори оперативен екипаж на станцията, пристигнал с частна технология. Първият 4-членен оперативен състав бе изстрелян през ноември. По-рано демонстрационната мисия само с двама астронавти завърши успешно през май, отново с капсулата Endeavour. Развълнувана съм да съм тук като част от историческа мисия с две скачени капсули Dragon. Първо повторно използване на капсула и първо повторно използване на ракетни ускорители. Това е страхотно постижение за нашия партньор SpaceX. Искам да ги поздравя и да им благодаря. Тома Песке е на станцията за втори път. Станцията много се е променила от последния път, когато бях тук. Никога не е имало толкова хора и толкова различни космически апарати на борда. Мисля, че това е признание колко силно се развива програмата. SpaceX чупи руския монопол върху пилотираните полети до станцията и върна на Съединените щати възможността да изпращат хора на орбита от своя територия след 9 годишна пауза заради пенсионирането на совалките. Четиримата пристигнали през ноември ще се завърнат на Земята на 28 април, а програмата на новодошлите включва около 100 експеримента в рамките на 6-месечен престой. И отново на Земята, стотици клубни и свободни мотористи от цяла Североизточна България се събраха във Варна за откриването на мотосезона. Тази година то беше съпътствано от благотворителна кампания за набиране на средства за танцьорите от спектакъла «Втора кожа». Младежите са били поканени да участват в най-престижния форум за танцово изкуство, Световния танцов шампионат в Москва, където ще представляват България. Не им достигат средства обаче, затова мотористите събраха останалата сума. Това е поредната благотворителна инициатива на варненските мотористи след изграждането на монумента в памет на загиналите мотористи и в името на живота. Ще завършим с преброяване на връбчетата. За пета поредна година ги броиха стотици доброволци от цялата страна. Инициативата е на Българското дружество за защита на птиците. Целта е да се проследи къде броят на връбчетата намалява и къде се увеличава, както и разбира се на какво се дължи това. Петокласникът Иван от Гоце Делчев днес за първи път се включи в превърналото се вече в традиция броене на връбчетата. Въоръжен само с бинокъл, той успя да преброи няколко десетки връбчета, които живеят около щъркеловите гнезда в село Баничан. Много ми е интересно как се познава, дали са мъжки, женски и точно къде се намират. В ролята на преброители на връбчета днес влязоха и много деца от село Баничан, както и мълчуганите от детска градина Джани и Родари в Гоце Делчев. Птиците тук в Баничан са много и всяка година, почти всяка година се включваме. Пеят. И те сутринта му събуждат. Децата още с тяхното раждане трябва да започнат да виждат хубави неща. Задължително трябва да показваме на децата, защото това ще остане в тяхното съзнание. Те ще растат природозащитници, ще бъдат добри хора, но това се надяваме. Благодарение на усилията на доброволците-преброители, по-лесно специалистите ще установят какви места предпочитат върбчетата, както и къде те са най-застрашени от изчезване. В по-големите населени места липсват върбчета. Това са индикаторите, че мястото е замърсено, не само шумно. И точно птиците са онези, които показват в каква среда живеем ние хората. Така че ние сме пряко зависими от тях. Над 4600 върбчета бяха преброени в близо 500 места в страната през миналата година. Колко са те тази година ще стане ясно след няколко дни. Събота преди Цветница празнуваме Лазаров ден.
Християнският празник е в чест на свети Лазар, ученик на Христос. По традиция на този ден се изпълнява обичаят лазаруване и се берат зелени върбови клонки за цветница. Честит празник на всички именици. Честито. А след малко ще се пренесем в Гърция. Как се променят вкусовете и предпочитанията на туристите през последната пандемична година? Защо здравословното хранене, индивидуалният туризъм и местните традиции стават все по-важни за пътуващия човек? В предаването Европейци след секунди Аделина Радева и Станислав Ангелов ще ни отведат до Солун, където вече се готвят за гръцко лято и чакат туристи от целия свят. Още новини ще намерите в сайта ни BNT News и в мобилното ни приложение. Хубава празнична вечер от нас. Довиждане!